Днес отново сме тук и ще играем дартс. Ще почна. Опа, стои. Тук ги минах всичките, само че бяхме стигнали до 12-то. Ние ще почнем от 14-то. Това беше ужасно. И да почнем от 15. Какво беше това? Сразу сега ще ми пишат бе. Тап to read 3. Или направо ще почна от 4 февруари, въпреки че е гадно. И добре. Много е гадно това. Вчера не можах да снимам, понеже пътувах. И днеска съм в Плевен. Да се не видя на нивото. Клъкнах 2 пъти. Как не едно и също ще ги забия, бе? След малко ще излизам, така че няма да е много дълъг клипа, сигурно 5 минути. Вие може би ще го видите днеска. Зависи. Ха-ха. Това не бъде ужасно. Се обърква вече. Тъй си още една. Видях къде трябва да забия. Тук няма да се правим с това. Не! Добре. Аз тук снимам клипче. Да видя. Така, ще спра на пауза клипа и ще се завърна когато го мина. Това ниво не се минава. Разбрахме, че това ниво не може да се мине. Поне 10 минути вече съм мъча. Ако имаш такова, ако имаш такова, дето да отброява, колко пъти съм сбъркала и направила грешка. Щяха да са поне 1000 до сега. Пробвах 1000 начини. Да забивам по 3 и не стана. По 2, чакай. Така, 3. Хайде бе. Не стана. Не стана. 3. И тук 3, 4. 2. Ти сериозно ли?
Няма пак. Yes! Изясних ли го? Да! Yes! Yes! Накрая. Толкова беше гадно това ниво. Радвам се, че съм го заснела, защото щях да е рейджна. О, че беше смешно. Добре бе. Овей. Мишо, чакай. Мишо, Ко бе? ще ми да кажеш ли? Ко? Еми, Ти си закопчан? не, ви. Ко бе? Какво правите? Кой е ти? И какво да направя? Да го закопчеш там. Ти не можеш ли бе? Не мога, много сти. О, бе, аз не си спирах видеото, май. Чакай си. Майко! Това видео 10 минути. Снимаме две нива. Половин час видео. Got it. И гледам. Когато свършим тази... Когато на 10 минути клипче да свариш, мам. Това е бах му гадното ниво. Се шегуваш с мен. Абе, аз не ме искам нищо. Sweet. Yeah. Да ти са невидима. Пикливата стреличка. Crazy. Ох, разгибе. Сериозно ли бе? Got it. Nice. Sweet. Yeah. Crazy. Got it. Nice. На стреличка.
И хора, това ще бъде за този клип. Благодаря ви, че гледахте. Може би следващия клип ще съм го минала и ще продължам откъде съм стигнала. Да. Ей сега. И благодаря ви, че гледахте. Ударете един лайк, сабскрайбнете се за мен и до скоро.